Европейският съюз има много и разнообразни правомощия и работи активно за подобряване ежедневието на европейските граждани от вече над 50 години. Но знаете ли, че 70% от законите на Европейския съюз в действителност се прилагат на местно и регионално равнище? Комитетът на регионите дава възможност на местните и регионалните власти да заявят позицията си при изготвяне на законодателството на Европейския съюз. Трите основни институции на Европейския съюз трябва да се допитат до него по въпроси от регионален и местен интерес. Обществен транспорт, енергийна ефективност на сградите, производство на електроенергия от възобновяеми източници и опазване на околната среда. За такива области отговорност носят органите на местно управление. Всяка година 50 милиарда евро от европейското финансиране са на разположение на местните власти за подобряване на инфраструктурата и за сближаване чрез по-тясно сътрудничество. Това позволява да се намалят разликите в развитието и да се създадат растеж и работни места. Общините участват в управлението на здравеопазването. Те имат водеща роля в справянето с застаряването на населението или мобилността на пациентите. В много страни местните и регионални власти управляват или финансират училищата и образованието, а ролята на Европейския съюз е да насърчава обучението, мобилността на младежите и ученето през целия живот на възрастните. Общата селско-стопанска политика подкрепя не само земеделските стопани, за да произвеждат качествени храни за европейските потребители, но и насърчава развитието на селските райони и природосъобразното и балансирано съжителство между хора и околна среда в техните региони. По този начин земеделието осигурява храна и работни места в полза на селските области, посредством развитието на туризма и екологията, увеличаването на заетостта и повишаването на качеството на живот. Комитетът на регионите е асамблея на представителите на регионите и местните власти в Европейския съюз. Той играе важна роля в вземането на решения за политиките в Европейския съюз. Членовете на комитета представят пред Европейския съюз мненията и опита на общините и регионите, в които заемат изборни длъжности. Мнението си Комитетът на регионите изразява официално в становища и резолюции. Той подпомага работата на Комисията, Съвета и Европейския парламент за подобряване на бъдещото европейско законодателство, като гарантира, че интересите на регионите и местните власти са правилно представени. Становищата на Комитета на регионите се обсъждат и приемат от членовете на пленарни сесии. След приемането им се изпращат на европейските институции, които вземат решения. Тогава съветът или парламентът могат да изменят законодателните предложения, за да отразят мнението на Комитета на регионите. По този начин гласът на регионите и общините достига до самия център на Европа.